В днешното видео аз и Крис ще играем Poppy Playtime Chapter 1, но на всеки 5 минути ще си сменяме местата. Така и двамата ще можем да играем тази страшна игра в едно видео. А предизвикателството ще бъде следното. Който се изплаши повече губи и го чака наказание. Загубилият ще бъде избран от вас с гласуване в канала ми. Преди да започнем, искам да ви благодаря за невероятната подкрепа. Вече стигнахме 10 000 абонати и първото ми видео има над 60 000 гледания. Вие наистина сте невероятни и когато стигнем 20 000 абонати ще направим много як giveaway. Така че се абонирайте, оставете лайк и нека започваме. Огромно ти е челото, прилича на Megamind. Добре, това е страхотно начало. Добре хора, вече сме в Poppy Playtime с Крис. Кой ще играе първи, аз нали? Еми ти си на мястото, на което ще се играе. На 5 минути се сменяме, имаме си таймер тук на телефона. Независимо какво се случва в играта, дали те гони чудовище, дали ще те изяде някой, звънне ли таймера, трябва да се сменим. Между другото, това е идея на Алекс. Аз никога не съм играл Poppy Playtime, ти не знам защо. Играл съм 15 минути. Значи имаш опит, така ли? Аз нито съм гледал видеа на Poppy Playtime, нито съм я играл. Ай, цъкай плей да започваме. И веднага се вижда това. Хъги лъги! New game. Даваме New game и започва нашето приключение. Страх ме си сложа слушалките. Слагай слушалките. Вижте поне плюса, когато си в тази седалка тук, другата, нямаш звук. You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy. Аха, Попи. Аха. Ще ни убие Попи. А това ли казва тоя пичага? Да. Аз не го чувам, ама изглежда като някакъв Говори за Попи. Говори за Попи. Еми добре. Абе, това е някакво такова, какво е, някакъв мъпет. Мани го тоя мъпет, нищо не мога да направи. Нищо не мога да направи тоя мъпет. Чакай бе, това ли е Попи бе? Попи прилича на страшно крипи. Какво е това съзнание? Доста крипи. Много мраза кукли, хора. И аз много мраза. Не знам, обаче просто ненавиждам кукли, които са такива някакви страшни направени. Да, отвратително е. Чистим обувките. Имам чувство, че Попи ще ни накарам да изчистим обувките, като влезем в играта. Значи, докато чакаме хора, вижте, аз не играя, още не е започнал таймера. Дай да си кажем на здраве с по един хак. Така, аз пия млечен шейк. Алекс пие хак напитка. Вземете си и вие супер. О, не! Окей. Ето малко превю откъде ще сме. Нямам търпение да си игра с тия бебешки глави. И тия ръце. Да. Страхотно изглежда. Наистина нямам търпение да игра тази игра. Poppy Playtime. Колко готино. Време да си поиграем с Попи. Ако искате още такива видеа и ви хареса това видео, какво да направят, Алекс? Абонирайте се за канал, оставете лайк на видеото, ако ви харесва. Така, и коментирайте какви игри искате да играем с Алекс в неговия канал. Стой сега, всички си мислят, че стафа... Да. Окей, няма. Научи се по-бързо да четеш. Вече сме в играта, таймера започва на 5 минути. Така, виж сега, дай по-бавно, движи се малко по-бавно, за да знаем какво се случва в играта, за да разгледаме и така, се. Добре, има някаква касета и зелено друго така, мисля, че трябва да го гледаме. Сега ще ни пусне не... Какво това е? Това човек ли е? Не, това е някаква форма. Добре, явно не работи. Да, скип. Не ни пука. Да, не ни пука. На тука или на там? Не знам, първо разгледай какво има в стаята. Ти така ще ръшнеш навсякъде без да знаем какво е. Welcome! Ето, Хъги Лъги ни посреща. Да, много забавно. Синя ръка. Добре. И някакъв мъртъв тук, супер сме. Започва страхотно. Кошче, нещо има ли? Това тук трябва да те изхвърля тебе. Продължай, да. Така. Влизаме вътре. Окей, има някакви... това? Окей, Хъги го няма вътре! То малък бе, това е някаква играчка Хъги. Виж, тук трябва да запомниш. Сигурен ли си? Добре, червено, жълто, такова. Такова. Червено, жълто, розово, зелено, синьо, червено. Алекс не знае цветовете. Знам, че тази игра всичко е пъзел, така че трябва да внимаваш. Цветове! Да бе, ето бе. Добре, окей. Какво е това бе? Я го кликни. Я си поиграй с него. Не, няма да си игра. Какво беше? Червено, жълто... Добре, не мога да запомниме... Зелено, синьо. Отвори го бе! Добре. Окей, какво има тук? Още една касета. Нека да я отворим. Добре, дай да го изгледаме това. Може да има нещо хубаво.
Аз сега просто губа време за Крис да умре от хъги лъги. Не. Граб пак. Какво прави това? А това с тия ръцете, това го знам. Ти имаш някакви ръце, дето се бута така. Аха. Сигурен съм, че всички, които са гледали видеа на тази игра, знаят за какво става. Аха. Да, трябва тия ръце, виж смисъл, това са ръце, като ги имаш, така ги държиш и биеш шамари. Добре, нямаше нужда. Добре, скип това. Нека да... Добре, нека. Това ще отвори ли? О, отвори се, добре. Ето го, граб пака. Нека го вземем. Вече имаш синя ръка. Имам лява ръка, съм левак. И аз имам лява ръка. Мисля, че синята ръка отива на синьото. Мислиш ли? Сигурен ли си? Да се надявам, че е така. О, не. Здравей, хъги лъги. Ето, дай 5, приятел. Приятел, дай 5, няма ми изядеш, нали? Ти играеш в момента, аз съм един страничен наблюдател. Аз ще игра след 2 минути. Добре. Трябва да пуснеш ток? Ами задръж бе, задръж и пусни ток бе. Не. И какво не? Ключ държи. Ми, може би той трябва да го пусне. То просто трябва да цъкнеш. Окей, това е най-крипи, не? Тук ще влизаш ли? Добре. Окей. Ама виж, обърни се, виж ги тия кукли. Това са някакви кукли. Мисля, защо има кръв? Това е някакъв динозавър. Какъв динозавър? Добре. Не знам. Има някакви стълбове. Имаше плакат за тебе на Хъги Лъги. Това не е Хъги, това е жена му. Това е Хъгина Лагина. Хъгина Лагина. Добре, нека видиме. Чух някакъв ужасен звук. Звук? Чува си звук? Алекс чува звукове. Звукове чува. Отворих нещо. Ще ме удари ли тока? Дай, сета. Wrap the wire to power. Добре, значи трябва да го увия около твато. А защо не го увием около врата на Хъги Лъги? Алекс, мисля, че не знаеш как се прави. Мисля, пак няма да ти стигне, нали? Ще ми стигне. Добре, пусна електричеството. Крис, не мисля да се връщам. Остава ти без 15 секунди, така че ще се дадат просто тук. Аз ще седиш и ще чакаш, аз да моя ред ли? 100% сега като отвориш вратата ще подгони нещо. Не, стига да е. Добре, време, айде, 5 минути минаха, аз съм. Давай, Крис, ти си, слагай слушалките. Слагаме слушалките, айде, сега съм аз. Добре, давай, 100% никой няма да те изяде, просто давай. 100% ще ме изядат. Няма го Хъги Лъги. Значи ония дед ми е дал ключа е бил Хъги Лъги. Чакай. Изглежда дружелюбен. Ти си знаел какво следва, защо ме накара са аз да играя? Отвратителен си, Хъги. Хъги Лъги 1984. Той са на колко години ще бе? Той 40. Математик with Алекс, very nice. Тук ти трябва и червена ръка. И къде да я извада тази червена ръка? Изразгледай Откъде да я взема? Ми не знам, тук ти е заключено. Тук всичко е заключено, аз си хода тогава. Ама, чакай бе, нали включи пауъра? Това мога го отворя бе, да бе. Ще те убият 100%. 100% умирам, буквално 100%. Make a friend. Пише напри си 100% умирам, ама казвам ви го. 100%. Пишете в коментарите на Алекс дали мислите, че ще умра. Защо толкова плахо? Аре тича! Добре, там беше ръката на Хъги Лъги. Знаеш какво? Това, което съм разбрал в тези хорър игри е, че колкото по-безразсъдно действаш и по-малумно, толкова по-добре се получават нещата. Така че, айде да влизаме. Хъги! Ела ми, Хъги! Ти лут ли си? Искам да те гушна! Ти си лут! Ето го. Здравей, Хъги, сега те гушкам, брат. Препоръчам ти си затвориш вратата. Мога ли? Да. Много добре. Добре, тук има някакви части. Малко главички на кукли. Какво трябва да ги правя? Хвана! Не мога да го дърпаш. Това глава гадна. Вземи тия шамари, бе. Дискамбобилейт. Изпотребавам я тази жълта касета, аре бегай тук. Така, тръгваме нагоре, Хъги Лъги няма нищо да направи. Сигурен си. Така, Хъги Лъги казва: запомнете да си правите почивки. Да си направим почивка, няма проблем. Така, сега какво трябва да направим? Синьо. Сега го имаш в себе си, отиди го служи. Кое? Цъкни Кое да цъкна, бе? Трябва да сложим за електричеството ли, бе? Не, тук не ми се скача долу. Що? На мен ми изгледа напълно безобидно. Не. Тук, виж, това няма... Зелено. Добре, там има зелено. Чай, аз го взема така, бе.
Добре, няма нужда да скачам. Колко лесно. Колко лесно, там Червено. има червено. Добре, трябва да го оцеля все пак. Може ли да го оцелиме? Не, няма. Извинявай. Трябва да отидеш долу. Извинявай, моля да го оцеля. Трябва да отидеш долу. Не искам да слезна долу. Представяш си Хъги Лъги ни гледа от някой ъгъл, просто аз съм с ръката като... Това е така, Крис. И Хъги Лъги се отчаива просто. Добре, айде, скачаме, айде. Добре, това го прибираме при нас. Така, друго, какво има тук? Бутон горе. Тук това го прибираме. Вие, бутон. Ама тук ни трябва две ръце, аз имам само една. Еми, ако го натисна... Не мога, добре, само с лява мога. Не, трябва да ни с двете ръце ни трябва. Намери я някъде. Тук има. Тук трябва ли да слизам? Не знам, сигурно Хъги Лъгите чакат така с устата. Да падне. Не, грешка, не съм сигурен дали сме на тука. Не знам дали сме на там, може би трябва да сме наобратно. Той губи време. Нека да помисля. Кристиан, ужасен си. Нека да помисля. Не, остана 3 секунди. Може би... не! Ръце на Алекс! Няма аз да скачам вътре. Не! Това беше много подло от твоя страна. Аз сега трябва да скоча вътре. Скачай вътре. Да скачам ли? Еми, то няма друг изход. Айде. Не мога да се побера. Явно не сме натам. Не, ти просто си твърде дебел и не мога да скочим. Аз съм твърде дебел и затова ние не можем да скочиме. Чакай бе! Ако фърлиш нещо, пробвай да фърлиш нещо вътре. Може ли? Какво? Нямам представа, откъде я знам. Да, ние сме на всичкото отгоре двама човека, имаме една ръка и нищо не правиме. Завърти се, има врата! Ма то само зелени... Не бе, дърпай на там бе. Дърпай. Не става! Дърпай! Ето става бе. Значи... Не, Хъги Лъги излиза 100%. Не! Това ще е твой проблем, ако излезе Хъги Лъги, съжалявам. Ама това е стаята, в която... Да бе, трябва да се върнеш просто нагоре бе. Че си страхлив, значи... Не, вярно! Пълен страхливец си, погледни. Не, че аз не изчаках да свърши времето, че да играеш ти, но... Добре, Какво стана? Сега ще ни даде и червената ръка бе, Добре, имаме две ръце. Трябва май да отворим... Не, Крис! Ето! Нали знаеш какво става сега? Сега ще се пусне към конвейер белта. Това дето върви. Тук сега ще има нещо 100%! Нищо няма бе. Нищо няма, не се притеснявай. Сигурен ли си? Сигурен съм, напълно съм сигурен. Нищо няма да има. Виж, пише Danger, do not enter. Той не може да се завее Хъги Лъгито тук бе. Дай наляво, надясно. Как? Не ми дава! Ето, тук има нещо. Трябва да пуснеш тока. Сега трябва да го завърта. Не трябва оттам да го въртиш. Ти ще ми кажеш. Пусни. Добре. Алекс и физиките. Алекс много му е трудно с физиките. Аз и физиките не сме компания. Да, Алекс просто не знам какво прави, но... Добре, откъде сега? Не мога от тук! Нека да видим колко време ще му отнеме на Алекс да осъзнае как се прави това. Много ми е интересно. А що не застанеш тук отгоре? Що не застанеш? Какво? В момента Алекс е Никола Тесла, Алберт Айнщайн. Качи се върху пирамидата и оттам го вземи тока. Сега се качи, горе. Не оттам. От тука. Сега вземи това без да слизаш. Това. Алекс, мисля, че не трябваше да си правиш канал, просто трябваше да те вземат за допълнителен такова. Трябваше да те вземат във филма от глупав, по-глупав трябваше да те вземат. Пак го прецаках. Не оттам. Не. Ти шегуваш ли се с мене в момента? Не, откъде? След 10 секунди свършва времето, просто изчакай, дай ми, аз ще го направя. Аз 5 минути я мога да направим пъзъл. Ти 5 минути, сигурно и 30 минути няма са ти достатъчно. Те пъзели, дет пише 3+, това е 3+ години за мен. Да. Добре. Ти си, айде. Майко мил. Така, искаш ли да ти покажа как се прави това нещо? Да, бих искал. Така, хващаш електричеството. Слизаш от тази страна. Так. И се пусна. Виждаш ли колко хубаво? Вау, то се изисква да имаш мозъчни клетки, за да се получи. Аз имам мозъчни... Нищо нямаш. Не, тук е тъмно, ще има Хъги Лъги. Сега това ще спре, нали? Сега това по средата ще...
О, не, чакай. Не ми харесва. Може ли да не слизам, Хъги? Слизай! Добре, слизам. То за видео. Не, Крис, тук си мъртъв. Абе, тихо бе. Needs power. Трябва му мощ. Мисля, че трябва да отидеш там, да пише да не влизаш. Да, може би тук пише да не влизам, затова трябва да влезна, нали? Може би трябва да се качиш по стълбите, бе, гении. То с мозъчните клетки. Мъквай. Ти ли ще ми говориш за мозъчни клетки? Да, аз. Ние заедно имаме половин мозъчна клетка. О, електричество. Добре, имаме електричество тук. Бъркам в контакта. Добре. Ето трябва да си го дръпнеш. Да, това трябва да си го дръпна, че иначе няма да се получи. Добре, от тук. Добре, гледаш ли са? Искаш да чуеш моята идея? Да. Просто се хвърли. Добре. Първо ли го направи? Кога не ми стига това, бе? Защото си тъп! Ето е. Цък. Ха-ха, успях. Добре, пуснахме тока. И сега е време за парти. За играчки! Време е да си играем. Дано Хъги Лъги да не е една от тях. Аз искам Хъги Лъги и го видя колко е пасилен това, бе. И какво като пуснах? О, мъга, чак, какво се пусна? Нещо се пусна, тук ме изплаши, бе. Те дръчките ви, дръпни ги! Трябва да пусна тук някакви неща. Да, бе, виж аз колко съм мънтин става за нищо на тази игра. Добре, ми пуснахме сега да се правят играчки. Добре, виж, аз мисля, че знам какво правим в момента. Тук тия играчки ще минат през всичките тия глупости и простоти и като дойдат тука и ще ни се отвори това. И ще излезе Хъги Лъги от него. Или от там, или от там. Нещо се случва там. Алекс, направо ти давам слушалките, защото съвсем скоро си ти. Сега като се отвори вратата и буквално си ти. Мисъл, аз бях до тука. Надявам се да ти... ще излезе нещо! Абе, нищо няма да излезе, няма да се плашиш. Ето сега ще се отвори вратата и си ти. Не, бягай! Няма бягай, трябва да влезеш вътре. Ама то... Нищо не става. Знам бе, разбрах бе. Крис, взех играчката и сега трябва да поставя тука. Виж, това е страхотно. Значи си ти наред. Ето е. Бягай. Ама ти що не се оглеждаш зад тебе? Не, Хъги Лъги. Сега трябва да влезеш в черния тунел. На къде бягам след това? Не знам, това е твой проблем. Аз седа и ще си пия как. Бегай! Аз ще седа и ще си пия как. Пусно! Той дори няма да дойде, бе. Не, ще дойде, влизам. Дай надясно мини, наляво. Не, няма. Да влизам ли, какво правя? Не знам, да. То няма. Първо трябва да... Бягай нагоре! Не можеш нагоре! Натам, на тука! Влизай! Бягай! Само не поглеждай назад! Не, няма, спокойно! Той е пред тебе! Давай! Бягай! Назад! Не! О, мага! Това е хибернапрягащо! Наляво бе! Той е зад мен, той е по петите ми! Слизай! Тичай! О, мага! Надолу си! Мисля, че му избяга. Избягах ли му? Тичай! Не съм! Той е зад мен, чувам го! Чувам го зад мен! Тичай! Крис! Напред си само! Какво искаш да направя? Спаси ме! Радвам се, че не е мой ред да играя. Остават ти 3 минути. 3 минути ти остават да играеш. Не! Затвори се! Окей! Мъртъв си. Буквално си мъртъв. Давай. Това е най-късната игра, която съм играл. Аз не игра страшни игри. Давай напред, само на... Защо ми свършили ми ставите? Давай, тичай. Сега това ще падне. Скачай. Не. Добре. Не! Бутни това, горе това го бутни. Давай, дърпай го. Да, ето бе. Давай, тичай. То умря ли бе? Така ти бе, букук. Добре. Мале, това беше Алекс игра на най-напрегащата част. Чакай аз да гледам да не идва случайно Хъги Лъги. Мале, Алекс, това беше много интенс. Радвам се, че не играх аз. Да, толкова забавно, нали? Оглеждай се, защото вече знаем, че Хъги Лъги. No run, stop, danger, turn around, go back. Мини на там. Добре, влизаме в някаква къща. Само ти казвам, че имаме
още 1 минута и половина имаш да си ти. Ти си отвратителен! Тук ще има някаква кукла гадна. Не, никога не знаеш. Виж, това трябва да го бутнеш, може би. То гардероб трябва да се бутне. Не. Нямам представа. Ало, на тази червена стая, искаш ли да влезеш? Не, ама трябва! Принуден съм. Окей. Окей, това е Попи. Това е Попи. Чай да затворя. Защо, ако трябва да бягаш? Добре, отваряй. Пуснахме Попи. Какво стана, бе? Не знам. Не знам какво се случва. Добре. Окей, това е най-крипи гласа, който съм чувал някога. Обага, чакай, бе, какво? Минахме ли го? What? Минахме чаптър 1 ли, бе? Минахме чаптър 1. What? За 30... What? За 30 минути минахме чаптър 1. Абе, ние сме брутални, бе. Браво, бе! Добре. А чаптър 2? Чаптър 2 може би за друго видео за Алекс. Пишете в коментарите. Напомням ти, Крис, че след като това видео е качено, хората ще могат да гласуват кой е бил по-изплашен. Ами, да. Има комюнити пост. Само да кажа, че това е толкова несправедливо. Аз бях на най-гадната сцена, Крис просто минаваше пъзелчета. Съжалявам. Такова ти се падна, какво искаш да направя? Аз крещях, ревах. Виж сега, значи, хора, ще може да гласувате в канала на Алекс, ще има вод, цъкате. Кой беше по-изплашен и натискате или Алекс, или Криската. Който гласувате вие, че е бил по-изплашен, следващото видео ще има някакво наказание. Не! Да. И няма нужда от вода, аз то знае кой ще е. Какво не, бе? Ти го измисли това. Да, знам. Какво не? Това е твой канал. Не знаеш, че ще ме прецакаш така. Пишете също така какво да бъде наказанието за загубилия. Този, който се е изплашил най-много. Да. Не забравяйте да се абонирате за канала на Алекс. Довърши, това е твой канал, аз по ти го говоря. Абонирайте се за канала, оставете лайк за още такива яки видеа с Криси. Значи ако ви е страх в някоя игра или в нещо, пийте хак и ви дава кураж. Да, уникално. Синьо хъги лъги син хак. Да, пийте синьо. Ще кажа, пийте синьо хъги лъги. Това беше всичко от това видео, хора. Надявам се да ви е харесало и пишете долу в коментарите дали искате да направим втора част на това видео на Chapter 2, което им чуш, че е още по-страшно. Пак да играем заедно. И това е всичко от нас. Чао! Чао!